Здравейте! Аз се казвам Мирослав Алексев и днес ще бъда асистент на малки Индиана Джонс, който ще ви пренесе света на приключенията! Това са едни от най-големите папагали в света от породата Ара. Папагалите Ришко и Мари. Този питон е дълъг някъде около 3 метра. Няма нищо страшно. А сега, това, което виждате, е питон гранит албинос. Сега ви представяме. Това са огромни змии, бе, хора. Жълта парагвайска анаконда, която се среща в реките на Амазонка. Леле, те ще го удушат. Питон буа, удушвач. И разбира се, обикновена буа, също удушвач. 100 килограма върху плещите на малки Индиана Джонс. Смъртоносна прегръдка. Леле Боже! Уважаема публика, а сега моля за вашето внимание. Ще видите най-опасните отровни змии в света. Имаме лекар, който е готов отзад с принцовка да се намеси, ако се наложи. Две от най-опасните смъртоносни змии в света. Дебарцин. Самела. Страхотни са, много са чаровни. Да, много са приятни, но... Малки Индиана Джонс ще ви представи отровен паяк тарантула. Леле, тарантула ще. Това са едни от най-опасните паяци. И сега много моля за вашето внимание. Върху лицето на малки Индиана Джонс той ще постави този отровен паяк. Моля за вашето внимание. Той се сложи на На лицето главата! му е, на лицето му е. Смъртоносна тарантула върху лицето на малки Индиана Джонс. Това е някаква жестока тарантула. А сега, време е да ви представиме отровен императорски скорпион. На този скорпион има жило. Едно ухапване от жилото може да понесе смърт от 40 минути. 40 минути умираш, ако те ужили скорпиона. А сега, за вас, малки Индиана Джонс Мартин ще ви представи целувката на смъртта. Лапта на главата на змията! Вашите аплодисменти сте за малкият Индиана Джонс Мартин Алексев. Света на приключенията! Българския Индиана Джонс!